На мехатроника има 14 топчета. Метални и 2 пластмасови. Пластмасовите стоят е тук. Е тук е едното и едното е тук. Това е плаващо, наляво надясно. Другите са вече навсякъде метални. Тук. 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 И тук. Така. Другото къде е останало ще едно? Ей тук. 14 метални и 2 пластмасови. Пластмасите тук в края на избирача на скоростите и тук плъзгачи. Тук има едно, което наляво надясно се движи. Това е мехатроника, 7G троник.